Това до края, чакаш да спре това вътре и па не мога да погодиш. Отличници, отличници. И сега двама трябва да го качите следващото дърво. Натам, дръпни ръчката до края, като спре това, тогава отпусни. Дръпни резко. Майстор! Абе не кой знае какво, ама... Колко сте нацепили днеска? Май най-тежко е да ги качвате, а? Не е толкова. Това ще ли се справи машината, а? Гледай каква цепеница. Опа! Да. Май не успе. Ама... Не, още. Да го ударим и после ще го цепим. Има някакъв чеп май там и затова не го удари. Завъртате го леко. Опа! И изчепа. Чекай, това да го после ще го... Това е кофтия тук. Тук нека леги. Ето го отцепим. Тук? Така, още едно. Е така. Е така. Майстор! Сложи го, ти лесните, които са ми, се давай, Това на трески ги прави направо. Това какво ще го правим? Го пробвайте. Виж това. Виж какво е гадно, ама тук на чепа баш. Я дай. Не, на чепа не ме. Убиец. Тази година май няма да има цепене на дърва, Георгиев. Ръчно. Абе, всека нова техника предва частния бизнес. Ще останат гладни дърводелците. Да, дървоцепачите. Дървоцепачите. Дървоцепачите са гладни техники. Те професионалистите си имат такива... Завърте го, значи трябва... Я това го сложи така. Той удря... И го свива. Леко! Опа! Управото ще да... Ето, видя ли го какво ста? Тук, така го сложиш и го... Ами тук като... Да не е в това, Така бе, да. Аха, Сега се пазете са. Дай го. Това и другото още един път ще го... Пази се да не... Защото удари тук и го... И ще отфръкне. Иначе играч. Не е така. Така го сложи. Сложи го така. Да видим дали ще го сцепи това. Нагоре го дига майката си е много. Мисля, че се справи отлично машината. Да, добра е машината, е добра. Добри пари. За тази работа, дед върши, тук това сигурно 2 дена ще се разправяте.